тръгвало колко? 3 км ли? И поклути тук, мурки майни. Глед! Ела! Направо те държи прав! Ела! Де сме на Хималайте! Направо сте... Да, еш това хубаво! Изглежда! Дръж малко камерата, можеш? Не мога да държа това. Ми слагай го това на врата, де. Да демонстрирам как свири кавала. Да се... После ще кажат ми, що се снимат и обоклучите тука. Мушкай. Я ви. Направо ще не направи на... Ма иначе не е студено като вчера. Началото гледа да не ти бие тук точно отпред. Да не ти стигне и третото око. Третото окно. Направо се облегнах на вятъра от тях. Ето тук е Мило и Дидо. Къщата е. Да един пози. Гръмнахме една нощна лампа с костенурка.
лампата е в костенурка, курът костенурка. Я тук на баба ми се трай. Бато Петю. Тук беше първото заведение в селото, нали, след кръчмата, частно. Е тук в мазъжа. Той бат Петю си биеше приятелите, така ги побиеш малко. И знае, че няма да има проблеми.